В това видео ще ти кажа коя част от биологията ми се стори най-трудна, когато самата аз се подготвях за кандидат-студентския изпит. Като цяло най-сложен, но и най-интересен ми се стори 9-ти клас. Всички тези клетъчни органели, процесите, които протичат в тях. Общо взето, макар да е с микроскопични размери, клетката е една съвършена машина, в която постоянно се извършват жизнено важни процеси. Но наистина най-трудно ми се стори да разбера генетичните процеси – репликация, транскрипция и транслация. Защото в учебниците имаше много сложни термини и неразбираеми за един ученик понятия. Ако и ти имаш затруднения с този раздел, сега съвсем набързо и в съкратен вариант ще ти разкажа защо са необходими тези процеси. ДНК, както знаеш, носи информацията за синтез на белтъци, но ДНК се намира в ядрото, а синтеза на белтъци протича в цитоплазмата. Ето защо е необходим процеса транскрипция. При него една молекула, наречена и РНК, копира информацията от ДНК и я изнася от ядрото в цитоплазмата, където става синтеза на белтъци. При следващия процес, транслация, информацията от ИРНК определя как да се подредят аминокиселините, изграждащи белтък. 3 последователни нуклеотида от ИРНК се свързват по правилото за комплементарност с 3 нуклеотида от транспортната РНК, а всяка транспортна РНК пренася по една аминокиселина. Резултата е една дълга верига от аминокиселини, наречена полипептидна верига или просто белтък. Благодаря на моите ученици за картинките, които използвах в това видео, понеже са техни. А ти ми кажи, коя част от биологията според теб е най-сложна и кое ти беше най-трудно при подготовката за кандидатстване и защо?